избяга от окъпването, пазейки костюма си за последният шампионат за купата за шампионата на Европа в Франция. Публиката също отнесе малко традиционното къпане с шампанско. Следват купите по класове. Първи в клас А7 и четвърти в крайното класиране е Тодор Славов, неговият навигатор, Добромир Филипов и Рено Клио. В крайна сметка Тодор Славов завърши четвърти, докато до предпоследната